Приказки с Джиджи представя Обущарят и джуджетата. Един обущар обеднял толкова много, че най-сетне не му останало нищо друго, освен малко кожа, колкото за едни обувки. Скроил той вечерта обувките, които смятал да почне на сутринта, и понеже имал чиста съвест, легнал си спокойно и заспал. На сутринта, като рекъл да седне на работа, видял обущата съвсем готови на масата. Той се учудил и не знаел какво да мисли. Взел обувките в ръка, за да ги разгледа по-отблизо. Те били тъй чисто изработени, че нямало ни един погрешен бот. Сякаш били работа на истински майстор. След малко влязал един купувач и понеже обувките много му се понравили, платил повече от обикновенно, та обущарят можел да си купи с парите кожа за 2 чифта обувки. Скорил ги той вечерта и смятал на следващата сутрин с пресни сили да се залови за работа, но нямало нужда от това. Когато станал, те били вече готови. Не се забавили и купувачите, които му дали толкова пари, че можел да си купи кожа за 4 чифта обувки. На следващата сутрин намерила и 4 чифта готови. И така продължавало непрекъснато. Каквото скроявал вечерта, на сутринта бивало изработено. Скоро той си имал един хубав приход и накрая станал богат човек. На бъдни вечер, след като накроил кожата, той рекъл на жена си преди да си легнат: какво ще кажеш да останем будни тази вечер, за да видим коя ръка ни помага толкова много? Жената се съгласила и запалила една свещ. След това се скрили във ъгъла зад окачените дрехи и закачалки. Когато станало полунощ, дошли 2 малки, голи, мили човечета, седнали на обущарската маса, взели всичко нарязано за работа и започнали тъй сръчно и бързо да дупчат, да шият и да чукат с пръстчетата си, че обущарят, смаян, не можел да си откъсне очите от тях. Те не спирали, докато всичко не било свършено и сложено готово на масата, а след това бързо побягнали. На другата сутрин жената рекла: малките човечета ни направиха богати. Ще трябва да им се отблагодарим за това. Те ходят голи, нямат нищо на гърба си и мръзнат. Знаеш ли какво? Аз ще им ушия риски, пълтенца, елечета и панталонки и ще оплета на всяко по един чифт чорапи. Ти пък направи на всяко по едни обувчици. Вечерта, след като всичко било готово, те наслагали подаръците вместо на кроената кожа на масата и се скрили да видят какво ще правят човечетата. В полунощ те доприпкали и веднага поискали да се заловят за работа. Ала като намерили вместо нарязана кожа хубавите дрежки, отначало се очудили, а после много се зарадвали. Те се облекли бързо, почнали да гледат хубавите дрехи на снагите си и да пеят: Нали сме сръчни обущари, получихме чудесни дарове. После заскачали, затичали и заиграли по столове и маси. Най-сетне излезли, играейки из вратата. От тази нощ те не се върнали вече, но на обущаря вървяло все по-добре и до края на живота си той сполучвал във всичко, което започвал. Добрината, тя се отплаща с добрина. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади. Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!